Здравейте на всички и добре дошли в следващия епизод на поредицата игрите в Google, в която ще разцъкам играта Soccer Stars и нека да дам старт. И мисля да играя с ето този отбор и да видя срещу кой ще играя. Ще играя срещу някакъв африкански отбор и старт. Матчът започна. Мале този как щеше да ми вземе топката. Обаче оцелих гредата, видяхте ли? Не успях да вкарам гол. Обаче тези са много бързи, африканците. Но ще се опитам да взема топката все пак. Добре, взех я и сега ще я подам на някой от съотборниците ми. Обаче вратаря я хвана и не можах да вкарам гол. Така, трябва да взема, че те са близо вече до моето поле. Я вие сега с кой герой съм. Добре, този не успя да вкара. Я сега да вия дали ще успея да хвана топката. Не, всъщност тези успяха да вземат, за съжаление, но пак не отбелязаха гол. Така, я сега ще се опитам да взема топката. Не, този я взе и си използва специалната атака. И резултата, за съжаление, е 1-0 за тях. Видяхте ли му атаката? Тя беше някакво торнадо. Сега ще се опитам да вкарам гол. За малко. Не се получи. Сега трябва да взема топката обаче. За малко щях да я взема. Мале, тези са много бързи. Добре, помислих си, че ще вкара гол този. Но ми се размина. Не, не вкара втори гол. Ужас. Тази игра нещо не ми върви. Сега ще се опитам да вкарам гол с специалната атака. Дано да успея. Тя се удари във вратаря. Така, я вия този дали ще успея да го финтирам. За малко щях да взема топката. Не, вкараха трети гол. Ужас. Какво да се прави? Това е положението. И остават 4 секунди. Мале, времето изтече. Аз не съм вкарал и един гол. И това беше края на първото полувреме. И сега да видя как ще се справя с второто. Да видя дали ще успея да отбележа поне един гол. Мале, то дебелак, ако успее да вземе топката, ще е добре. Добре, този не успя да вкара. Този път изкарах късмет. Не и този път обаче 4-0 за африканците. Доста добре. Тоест, да, най-накрая успях да вкарам гол. Супер. Резултата е 4-1. Ако успея да вкарам втори гол, ще е добре. Мале, тия къде изстреляха топката. За малко щях да я взема. Къде отидоха моите герои? Ето ги. Вие сега дали ще успея да вкарам гол. Не успях. Така. Мале, тук колко футболисти се събраха и ми вкара пети гол. Мале, тази игра е пълна трагедия за мен. Така. Не успях да задържа топката. Ужас. Вие дали ще успея да взема този път. Не, пак не се получи. Така. Мале, тук пак се насъбрахме всички на едно място. За малко щях да взема топката. Така. Добре, вратар успя да я вземе. И сега. За малко щях да вкарам гол. Обаче остават 8 секунди, времето изтече. Вие дали ще успея да вкарам втори гол. Браво. Поне успях да вкарам 2 гола. Остават 3 секунди. Дано в следващия матч да имам късмет, да успея да победя някой отбор. И това беше, времето изтече. И резултата е 5-2 за африканците. Мисля сега да играя с някой друг отбор. Вие тези кои са. Всъщност мисля да играя с тези.
И да вия срещу кой ще игра сега. О, срещу тези жълтите. Я вия сега тук как ще се справя. Ей, накъде изстрелях топката. Така, о, добре, топката у мен. Ей, какъв мощен шут направих, обаче не успях да вкарам гол. Така, я вия сега къде е този. Ей, за малко щях да я взема. Не, пак не ще ми вкарат гол, ужас. Я сега да вия. Сега ще се опитам да вкарам гол. Защо бе? Така, о, добре, взех топката и в момента специалната ми атака е заредена. Да видя дали ще успея да вкарам. Да бе, как се удря във вратаря? Това е скандално. Мале, оцелих гредата. Ай, тези си вкараха автогол. Супер. Добре, че си вкараха автогол да имам някаква точка. Така. Ей, накъде изстреля топката този? Не. О, добре, пропусна. Супер. И сега трябва да я взема и да вкарам втори гол. Я да видя дали има някой там. Не. Не успях да я подам на някой съотборник. Помислих си, че взех топката, но не успях. О, добре, взех я и сега. Не, този си използва специалната атака. И резултата е 2 на 1. Обаче сега аз имам също специална атака да видя дали ще успея да отбележа втори гол. Как бе? Мале за колко малко не ми стигна да вкарам втори гол. И вече второто полувреме може да започне. И местата ни са разменени и сега трябва да вървя наляво, за да вкарам гол. О, добре. Не беше гол това. Пишеше корнер кик. Не, стига бе. Какво да се прави? Това е положението. Опа, добре, успях да го избегна този, обаче не вкарах гол, оцелих гредата. И помислих си, че ще взема топката. Я вия къде са моите хора. Видяхте ли този какъв шут направи? И за съжаление вкараха четвърти гол. Така, я да вия сега какво ще направя. Добре, тези ги финтирах. За малко. Не, тези взеха топката. Къде са моите хора? Те се изчезват на някъде. Не отиват към топката да я вземат. Обаче тези са много бързи. Добре, вратаря ми спаси този удар. Но не и този. Резултата стана 5 на 1. И, както виждате, специалната им атака се зареди. Но да вия дали ще успея да ги финтирам. Добре бе, защо се оцелвам тъпата греда? За малко щях да взема топката. Дано да пропусне. Стига бе. Добре, сега ми зареди специалната атака. Добре бе, бате, нещо, нямам късмет в тази игра. Сета. Изписа се гол кик, когато изстрелях топката. И матчът приключи и резултата е 6 на 1. И мисля да изигра още една игра. Но да видя с кой отбор. Да видя дали... Айде ще игра с този. И да видя кой ще ми се падне. Паднаха се оранжевите. И колко бързо беше изстреляна топката извън полето. Така, я да видя сега дали ще успея да победа поне в тази игра. За малко щях да го спъна този, но не стана.
Ей, добре, взех топката и изстрелях натам. Поне това се случи. Сега трябва да я взема задължително. Мале, тук пак се нагъчкахме всичките на едно място. О, вижте тези колко интересно тичат с ръцете настрани. Опа, не трябва да взимат топката тези. О, добре, това беше голкик. Супер. Не успяха да вкарат. Обаче и на двата отбора се заредиха специалните атаки. Ей, не можах да я взема. О, добре, сега топката е моя. И вкарах първия си гол най-накрая. Резултата е 1-0 за мен. О, я да видя сега с кой игра. О, с този футболист. Окей. Ей, този не можах да го спъна и да взема топката. Не! Използва си специалната атака и резултата е 1-1. Я вия сега. Дали ще успея да вкарам втори гол? Да, успях най-накрая. Резултата е 2-1 за мен. И остават още 11 секунди до края на матча. До края на първото полувреме, по-скоро де. Дано да успея да го задържа. Добре. Първото полувреме изтече и сега е ред на второто. Хайде, старт. Не. Трябва да им попреча да вкарат гол. Някак изстрелям топката натам. О, най-накрая вкарах трети гол. Май този последен матч ще ми е на късмет. И трябва да успея да ги задържа. Така, я да видя с кой игра. О, с този герой. О, добре, взех топката. И сега да видя дали отдалече ще успея да вкарам. За съжаление не. Оцелих гредата. Но както и да е, поне се опитах. О, я да видя къде са. Къде са моите герои. Ето ги. Добре, взех я. И сега нека да изстрелям към тяхното поле. Ей, за малко щях да вкарам гол. Щеше да стане 4-1. Но за малко. Добре, взех топката, обаче вратаря я спаси. Но да видя дали ще успее да спаси специалната атака. Не, тези отново взеха топката. Ужас. Хайде, вземи я. За малко щях да го спъна този. О, добре. Не успяха да вкарат гол. Не. О, добре, той пропусна дори със специалната си атака. Супер. Как ми върза. Але, там, видяхте ли, стана истинска война там на това място. Помислих си, че ще взема топката. О, първото полувреме приключи. Всъщност не, това беше аз победих и резултата е 3-1 и поне спечелих в последния матч за този клип и ще го спирам до тук. Надявам се да ви изкефил, ако е така, харесите го и се абонирайте.